Добър вечер, дами и господа! Добър вечер, уважаеми зрители и слушатели! Добър вечер, приятели на българската авторска песен, характерна за Пиринския край! В летния театър на град Сандански започва гала-концерта на фестивала Пирин Фолк 94-та. До финала журито и многоуважаемата публика допуснаха песните, които ще чуете тази вечер. Съпровожда оркестър Пирин Фолк. Ръководител Димитър Динев. Хореография Кирил Апостолов. Банско. Музика и аранжимент Димитър Пенев. Текст Димитър Керелезов. Банско пее Панайот Панайотов. И в пирина човека по песните избират. Обрати ми от Банско, точете ми до Банско, не сме перина маса, не хвален ли. Thank you.